ubiduba, pa ubiduba. Ой, покопате. Сега си мислиш, че на място си, но мъж вън от лицето ми, по-добре не дай да идваш насам или бързо ще изчезне всеки косъм голям. И сега гъста суха коса ще получиш миг по-стрижка една. Ще кажеш ми стоп, стоп, изкривай инвентара, хоу, защото ще посегна аз към депилатоара. Не искам да се взирам, но ще трябва да се видя епилиран. Леле, как да предположа, че коса по лицето ще расте на бой по космите. Дуби-дуба, да лъпам космите. Дуби-дуба, бой по космите.